Só com você. Чи за кина? Плюят! А всички котки са станали рижи и на малки. Почти ни скрит! И орди! Плават като космато рижо море. По улиците и по кривите. Дори полеце в кисло. По-тежки и по-крехки от най-тежките и най-крехките неща на света. Ние грухте ми пръскаме слюнки, от рашевите ми плече ми хвърчат твърди, остри косми като струни, бешвам се за бъбъбъбият в скалито с твърдена магма. Защото нашия замък си ти! Ти си гаражът ни! Разтърсващите молни на детството, които имаш лукса, все още да те посещават, да размятат безмилостно възлистото те тяло, което е направено така, че да остаре като дете. Прешлилите в градоците на вселената се смеят така, като истерични белогози деца, изпаднали в пристъп на кикот, който като че ли никога няма да свърши, който преминава в плач, но не тъже плач, не плач на скърбеля, а плач на изнемогла на смеха и просто трябва да пуста малко вода от очите, иначе не знам друго какво мога да направя и дори да се превърне в истински плач. Пак толкова истеричен, това е приятен плач, плач на възможността да плачеш, естествен финал, кулминация на кризата на смях, ритън и пищене, без която тези на кризи на детството остават незавършили и после има опасност да посърнем, защото финалите винаги са проблем на вселените и без това не все тая.
лоб, то представляешь, ты най! Зрелищно-то!